В основата на структурата на капитализма е заложено специално на финансови капитализъм. Това е противоречието между неговия изначално наднационален характер и национално организираната форма на политическа организация преди всичко на европейските народи и след това и в глобален мащаб. Това неотстранимо противоречие може да бъде решено по два начина. Да преведем формата към съдържанието. Или наднационалният капитал ще създаде съответната политическа форма, която съответства на неговия именно глобален наднационален характер, или противоречието ще доведе до разрушаване на системата, или ще имаме трета някаква форма, формална фрагментаризация национална, а реално скрита тайна власт, която обаче съответства именно на глобалния характер на икономическия и финансов капитал. И сме в тази ситуация. И оттам приказките за повече демокрация, да речем, да са смешен плач, поради простата причина, че те влизат в противоречие с базовата структура на това социално образование. Разбира се, не трябва да правим изводи за неговата същност с неговите проявления. Не знаете, че има разлика между същност и съществуване. И едното не съвпада с другото. Втората каскада от противоречие, това противоречие е изключително фундаментално, няма време просто да го раздипнем. Той има два поне аспекта. Първото противоречие е начин по принцип между транснационалния капитал и национално организираните общества и техните елити. А второ, в контекста на Европейския така наречен съюз, имаме една вторична битка, която тече по всички параметри. Това е между, да го нарека така най-общо, транснационален капитал, който е със седалище извън Европа, да се изрази така политкоректно, от една страна, от друга страна, транснационален капитал, който обаче със седалище в Европа и който, примерно, няма интерес неговата щаб-квартира да бъде ликвидирана. Само ще ви дам една податка. В случая с така наречените бежанци, или да речем с Panama Papers, е елемент от битката между тези два, да речем, клана на този особен тип социална организация. Втората каскада от противоречието. Това е между така нареченото европейско ядро и така наречената европейска периферия. В Европа имаме феномен, който описва социалните науки като едновременност на неедновременното. Вътре, в рамките на тази институция, присъстват социални пространства, които се намират в различни исторически, ако щете, топоси. Кое е общото между България и Ирландия? Или между Малта и Финландия? Или да речем между Елково и Нюкасъл? Факт е, единственият между Елково и Нюкасъл се изразява в това, че Елково се изнесе в Нюкасъл да работи. Но друга, някаква цивилизационна, някаква друга икономическа и така нататък не съществува. Това противоречие между европейското ядро и европейската периферия може да бъде разбито на няколко подпротиворечия, които имат собствена специфика. Първото между условния европейски север и условния европейски юг. Старото противоречие между медитеранска Европа и трансатлантическа Европа. Второто противоречие това е между така наречения европейски запад и така наречения европейски изток. Той се очерта институционално по повод на така наречената хичка с бежанците, когато той се институционализира в сблъсък между Централна Европа в лицето на Германия и, да речем, Вишеградската четвърка. Третата група противоречия, това са противоречия вътре, между континента от една страна и, разбира се, нещо оттатък канала, т.е. Великобритания, което казва, че по случайно падне мъгла в Ла-Манша, значи континента отделен от острова, дълго си континент. От тук можем да опишем на базата на тези каскада от противоречия, допълнително те се индуцират от външен, така да се каже, система, пръстен на противоречия и огнища на напрежение, които допълнително, така да се каже, засилват тези вътрешни противоречия, иманентно заложени в структурата на нещо наречено Европейски съюз. Първото активното мероприятие бежанци, което е функцията на още по-активното мероприятие арабска пролет. Беше взривен гигантската дъга от Магреба до Тяншан и в резултат на което като вторично беше взривено още едно огнище. Това огнището е известно като Украина, което трябваше да има важна служебна задача, да не допусне кошмара, да речем, на евроатлантическите политици, генетична, функционална и всяка друга интеграция между Русия и Германия. Такава интеграция между Русия и Германия с Пекин зад гърда задава веднага директния въпрос какво прави Америка в Евразия. Това означава съвършено друга геополитическа конъюнктура и икономическа. Оттам
На базата на тези противоречия имахме 3 фази на развитието на идеята на проекта Европа в съвременния исторически и политически контекст. Първо искам да отворя на скоба. Идеята за общ Европейски съюз започва да се реализира още с идеята за разпадането на трите империи – австро-унгарска, руска и османска. Има там едни много интересни процеси между Първата и Втората световна война и едно прекрасно изказване на един германски функционер Ялмар Шахт, който казва: Хитлер ще обедини Европа и той ще направи една голяма европейска Венеция. Идете за края, че това не е първият проект за обединяване на Европа, почти го бяха достигнали. И така, трите фази. Първата фаза е Европейския съюз като американски протекторат. Той е възникнал разбира се, като общ пазар. Това беше всъщност икономическата страна на военната страна на НАТО и той изпълняваше именно тази роля на амортизация и държане в съответна икономическа рамка на западни, преди всичко европейските страни. Втората фаза е, аз условно съм нарекал, Европейския съюз Дранг на Хостен. След разпадането на Съветския съюз и експанзията на Европейския съюз на изток. Трябваше да се усвои с висше благоволение геополитическата територия на изток от Елба. Поради тази причина Европейския съюз, т.е. големите индустриални държави, европейското ядро, се здоби с близка колония, без да ходи в Африка. Тази колония се простира от Талин до София и функциите на тази колония са няколко, като за всяка една колония. Доставка на ефтина, относително компетентна работна сила, а и некомпетентна за връзната работа. На второ място, зачистване на съответните икономически структури в тази полоса и създаването и подготвянето и да бъде източник на суровини и предмет на пазар на стоки с ниска и средна технологична сложност на европейското ядро. И трето, много важно нещо, разбира се, създаването на плацдарм за по-късно усвояване на неправилно разпределените, кой знае защо в ръцете на руснаците, ресурси на Сибир. Това е абсолютно несправедливост, което, разбира се, трябва да бъде изправено. Ние наблюдаваме фазата, в която тази несправедливост 70 години след плана Барбароса опит да бъде решена по друг начин. Моля? Да. Оттам тази фаза обаче Дранг на Хостен, тази фаза Дранг на Хостен обаче завърши с неприятни последици за един по-такъв трансатлантически проект някъде в края на 90-те и началото на 2000-та година. Появиха се няколко лидери, силни лидери. Първо Кол, който разбира се беше елиминиран, след това Жак Ширак и разбира се Франсуа Митеран при това, които поставиха въпроса за това, че Европа може да бъде самостоятелен геополитически център на власт, сила и капитал. Европа има обединен европейски проект. Изначално са положени само и единствено служебни задачи. Сред тях не влиза той да се превърне от средство в субект, който използва средства. Поради тази причина ние вече наблюдаваме третата фаза на така наречената Европа, това е разглобяването на Европа. Разглобяването на Европа може да бъде се случи и по два различни начина, и той се случва пред очите ни. Единият вариант за разглобяване на Европа е превръщането на Европа, засилването на така наречената европейска интеграция. Известно като клишето повече Европа, което да означава това. Нещо повече аспирин, да речем. Клишето повече Европа означава следното. Разрешаването на базовото противоречие между транснационалния капитал и национално организираните политически общества в Европа да бъде решено в полза на транснационалния капитал, което всъщност носи наименованието Европейски Съединени щати. Както и да го наречем, европейски федералисти или каквото там да го се сетите, той има своите огромни предимства. Първо, задачата на такъв един проект е да превърне разнообразието на Европа, което е било нейната сила, макар че някои виждат в нейната слабост, е превръщането на Европа в едно 500 милионно мултикултурно послушно дебилно стадо, което трябва да бъде лесно управляемо именно от щаб-квартирата в Брюксел, което е по своя страна седалище на съответните наднационални елити. Той има своите предимства, но има и своите недостатъци. Предимствата си ясни, недостатъци си, че част от стадото отказва да влезе в модела. Ние наблюдаваме това в сблъсъка по повод на бежанците. Те са само повод, това трябва да е повече отясно, между национално организираните все още общества в Централна и Източна Европа и вече отвъд национално организираните общества в Запада и относително Централна Европа.
Тук има една малка скоба, чисто социологическа. Едно от базовите противоречия, като кажа, че това е Европа не просто на две скорости, а на две съвършено различни исторически полоси, че това са относително млади народи, които все още се радват на националната си съдба. За тях нацията, националната държава са, независимо дали с антируска или антигерманска и някаква друга насоченост, са невероятна ценност и антисръбска, както е речем в Хърватска и Словения. И следователно да влезат в кълъпа, че ние трябва да бъдем постнационално, наднационално и каквото там искате мултикултурно, социално и икономическо пространство, звучи като ерес. Там се противат. Поради което е възможна и друга форма на разглобяване на Европа. Точно обратно на тази. Транснационалните корпорации имат интерес за контролирането на това пространство, било чрез единен щаб квартира в Брюксел, било обратното, чрез разглобяването на това пространство, както беше казано на повече от 200 държави и връщането в Европа в едно много средновековие. Очарователни са така наречените прогнози на нещото наречено на Стратфор. Под формата на прогнози те ви казват какви са плановете за вашия задник, казано не теоретично. Поради тази причина, всъщност те ни съобщават, че и другия вариант е възможен. Чисто формално може да се окаже, че регионалните национализми, сепаратизми и автономии могат да бъдат подкрепени от същите тези, които твърдят, че всъщност са за единна Европа. Като си представите, че корпорация, да речем, като Боинг има бюджет, който многократно нахвърля, да речем, държавния бюджет на държава като България, ясно ли за какво става дума? Следователно, между тези два полюса, разглобяването на Европа или пък унифицирането на Европа, ще се движи нещото, което ние наричаме в момента европейски проект. Четвърто измерение, тъй като нямаме повече време, четвърто измерение за еманципацията на Европа, което поставя нейна субектност, означава следното. Европа, поради потенциала, който разполага обективно, може да бъде изключително важен елемент в еманципацията на Евразия. Това означава, че, колкото да е важно, самостоятелна европейска геополитическа съдба и субектност, от нея има обективен интерес Русия. Има обективен интерес Китай и няма обективен интерес сега съществуващата геополитическа трансфигурация. Обратното, към което очевидно ние вървим, е създаването на такъв тип европейска интеграция, която да бъде достатъчно слаба, за да може тя да претендира за еманципация, и все пак достатъчно силна, за да може да удържа хлабавото социално пространство между Лисабон и Варшава. То трябва да бъде достатъчно слабо, за да може да бъде подготвен за нова историческа и геополитическа съдба. Съдбата на предатък в данъчното TTIP, т.е. трансатлантически проект. В този проект всъщност ще се окаже, че даже не цяла Европа, а само онази малка, важна атлантическа периферия на западната страна на европейския континент ще участва в общата икономическа интеграция от двете страни на Атлантика. Предполагам, че сте виждали нощни снимки, да речем спътници, които показват осветеността на континентите. Силната осветеност, да речем, в западната част на Европа и силната осветеност по източното крайбрежие на Съединените щати ви дадат визуална представа за това как си представят мрежовиците на бъдещия свят този тип интеграция, в която, разбира се, Европа ще бъде в подчинено положение. Проблемът е, че там, където се намираме ние, така наречената България, става все по-тъмно. Благодаря. В крайна сметка се получава така, че Пакс Американа, това е новата възродена Британска империя, като главата, грубо казано, на голямата част от идеите е в Лондон, мускулите и тоягите са в Съединените американски щати. Това става едно цяло. Това единно цяло има конкуренти. На днешен ден тези конкуренти са Китай, Русия и Евросъюза. Именно за това, когато този първи Евросъюз, който е създаден, въпреки мнението на колегата, който е на диаметрално противоположно мнение, доколкото разбирам, в полза и в интерес на европейски народ, е посечен от този конкурент, което е съвсем естествено. Това е конкурентна борба. На геополитическо, на макро, на високо ниво. 68 година спретват на генерал Шарл де Гол това, което днес наричаме цвета на революция чрез студентски протести, и постепенно тази идея е убита. Това, което имаме на днешен ден,
е един Евросъюз, който е чисто американски проект, който обслужва не толкова държавната конструкция Съединени американски щати, а клъстъра от наднационални компании, които резидират и които са защитени от държавната конструкция Съединени американски щати. Не случайно в Брюксел, който е столица на Евросъюза, плътен кордон около Брюксел, като в обсада, са представителствата на всичките тези така наречени лобисти, всъщност и контролери на всичките тези наднационални компании. Фактически Евросъюза работи чрез система от комисари, което надявам се не е новина за никой, които се различават от червените комисари с кожените куртки и кожените каскети само по това, че червените са пионерчета по къси панталонки в сравнение с титаничната административна мощ на днешните еврокомисари, които никой не е избирал. Надявам се, никой няма да спори с това нещо. Те са назначавани. От кого са назначавани? Отговорът вече започва да става ясен. Тоест, в крайна сметка, какво иска Америка или клъстър от наднационални държави от това, което днес наричаме Евросъюз? В момента с държавите от Евросъюза, имам преди с държавите от Западна Европа. Да, ви подробно разказах, че това е безспорна истина, че има противоречие на изтока, запада, на севера, на юга, на различните скорости. Различните скорости всъщност е ефемизъм. Този ефемизъм, преведен на нормален простичък човешки език, означава, че страни като България не са поканени в качеството на сътрапезници на тази маса, а ние сме мръвката в техните чинии. Това е всъщност на тези различни скорости. Ние сме един придатък в всяко едно значение на тази дума. Тоест, ако говорим за това какво става днес и на къде върви и България в Евросъюза, става следното. Създателите на Евросъюза, истинските, презокеанските, като мозъчен център, като административна воля, като всичко останало, са решили да ликвидират технологичния конкурент като такъв. Напомням чисто исторически, Първата световна война е направена с много цели, една от които е съкращаване на количеството на технологичните зони и унищожаването на големите 4 монархии, които са били конкурент на британската монархия и съответно Съединените американски щати. Четирите монархии са Руската монархия, Османската империя, Австро-Унгарската империя и Германската. След това са оставени малките, неконкурентни, неопитни. Технологична зона е място, където ние произвеждаме каквото и да е. В 90-те години ние, източноевропейските държави, в това число и България, бяхме деиндустриализирани. Този процес беше управляем не от нас, избран не от нас и провеждан фактически не от нас. Ние бяхме обекта, а не субекта на целият този процес. Когато имаме деиндустриализация, имаме изяждане на ресурсите. 1989 година проведено изследване в Комисията по бедността на ООН, което изследва количеството на хората, живеещи под прага на бедността в Източна Европа, включително и европейската част на Съветския съюз, което означава до Урала. 14 милиона. 6 години по-късно, 1996 година, това количество е 168 милиона. Къде според вас е отишло богатството, благосъстоянието на тези хора, откъде се е появила тази бедност? Дали това е естествен процес, свързан с затоплянето? Тоест, Евросъюзът днес е осъден не толкова от нас, които описваме, разбираме или се опитваме да разберем процесите, а защото неговият създател е решил да го унищожи, като един от лостовете на това унищожение е така наречената мигрантска вълна, която не е никаква мигрантска вълна. Тезата стана това ми е мисълта. Значи, в крайна сметка, Евросъюза е осъден, защото създатели му решил да го осъди и с западноевропейските държави в момента правят това, което правиха с нас 90 години. Тоест, деиндустриализация и унищожаване на технологичния конкурент. Това е отговор и защо се прави секретното трансатлантическо търговско съглашение и всички останали инструменти. Благодаря. Мисля, че тезата е достатъчно ясно изразена. Присъстваме на конференция с тема, която е въпрос: ще се разпадне ли Европейския съюз? Има ли еднозначен отговор на този въпрос и вашият коментар? Там работата, че няма еднозначен отговор. Може да случи всичко. Ние преживяхме вече разпадане на една система, която ни изглеждаше вечна. Има риск пред Европейския съюз и всъщност конференцията се опитва да изследва тези рискове. Но бъдещето не е зададено дълбоко някъде и където трябва да го открием. Бъдещето зависи от нас. Каквото направи днес, това ще се случи. Ако са достатъчни онези от нас, които поддържат развитието и съществуването в бъдеще на Европейския съюз, да, той ще оцелее, ще намери решение и ще се развие. Ако ли не, всичко е възможно.
Какви са основните рискове? Казахте, че има рискове за Съюза. Не, има конкретни рискове и по-широки рискове. По-конкретните рискове са свързани, разбира се, с миграционната вълна, която Европейския съюз трудно заедно решава, но по-широките рискове са свързани с нещо, което аз специално смятам като проблем на демокрацията. Имаме един наднационален пазар, един наднационален капитал и имаме организирани демокрации на национално равнище. Напрежението между тях е силно. Затова не малко хора се вкопчват в националната си държава, смятайки, че това е нещото, което ги закриля, но всъщност основните решения не се взимат там. Затова е нужно да се продължи тази демокрация, т.е. демократичният контрол върху пазара, демократичният контрол върху икономиката трябва да бъде наднационален. И как тези рискове, които изброихте, влияят на нашата страна, на България? България все пак е сравнително нов член на Европейския съюз, но трябва вече да говори за Европейския съюз като за ние, а не като за ние тук в България и те там в Европа. Ние сме част и то истинска част. Нашия министър-председател има един глас, както всеки един министър-председател, когато се събере Европейския съвет. Така, това трябва да си даваме сметка. Това е важно. Ние в България нямаме бъдеще извън Европейския съюз. Не. Ние можем да оцелеем и без Европейския съюз, но ще бъде много по-лошо. И това е хубаво да си го казваме. Тоест, да имаме активна позиция, не само да чакаме какво другите ще решат, ще направят и ние евентуално да последваме. Благодаря ви. Научна конференция на тема "Ще се разпадне ли Европейския съюз" се провежда днес в залата на Софийския университет. Вашият коментар и отговор на темата, която всъщност е въпрос: ще се разпадне ли Евросъюза? Не, няма да се разпадне, но ще премине в качествено различно състояние. Европа в този вид е вече минало, това е повече от ясно. В момента присъстваме на, на гърчовете на умирането на стара Европа и създаването на нещо ново. Това нещо ново може да бъде Европа структурирана на регионален признак, или пък това означава разпадане на националната държава, това означава допълнителни катаклизми, за които даже не може да си помислим, или пък предефиниране на европейския проект на базата на националните интереси, националните държави, за които аз съм скептичен. Вече почти 10 години България е част от Европейския съюз. Как тези процеси ще се отразят на нашата страна? Изключително негативно. Ако направим една рекапитулация за участието на България в Европейския съюз до този момент, от икономическа гледна точка те са катастрофални. От политическа гледна точка са до някъде позитивни, тъй като все пак европейският политически намордник създава известни стандарти за българските мафиотски клики тук, които управляват, но като цяло балансът е негативен. Балансът е негативен, но как това ще повлияе и ще се отрази на живота на конкретния човек, който всъщност е най-важен? Обикновения граждани. Защо реших, че не е важен? Въобще не е важен. Историята въобще не се занимава с живота на конкретния човек и това го виждаме пред очите ми. Гигантски имигрантски маси минават от единия край на света до другия. Стотици хиляди души бяха избити, да речем, тук в рамките само на няколко години в Югославия, след това в Сирия и в Близкия изток като цяло. Ами още по-малко. С какво средният български живот е по-ценен от средния живот, да речем, на сърбин, хърватин или сириец. Така че от гледна точка на големите геополитически тектонични процеси ни чакат тежки времена. Това, което очаква българите, е може би по-лошо от катаклизъм. Това е постепенно спихване на територията. Тоест продължаващ процес на изнасяне на огромни маси от населението, известен като имиграция, и подмяната му с друг население, с друг етнокултурен код. Това е процес, който върви в момента. Как се стига обаче до тази промяна и тези катаклизми в Европа? Ами стигна се поради това, че първо ние имахме две фази. 90-те години Европа се опита да се еманципира, стане самостоятелен център на силата и самостоятелен геополитически субект. Нещо, което беше парирано с множество различни технологии, икономически, политически, с подмяна на европейските елити, формирането на вътрешно напрежение в Европа, разпалването на вътрешните регионални и национални противоречия, създаването на допълнителни така наречени сблъсък на цивилизациите, clash of
Civilization по Хантингтън. Вторично поставяне на Европа в стрес с така наречената арабска пролет и индуцирането на мюсюлмански маси в и без това отслабените социални и национални системи на Европа. Пресичането на възможности за някакъв тип интеграция между Русия и Германия, като основни играчи в тази част, геополитическа част на света, редуциране на икономическите връзки между Европа и Китай и по този начин всъщност Европа в момента се намира в състояние, което е всъщност силно отдалечава от всякакви шансове за самостоятелна геополитическа съдба. И ако си позволя да ви цитирам, преди малко казахте катастрофални последствия за България. Много общо. Нещо по-конкретно. Какво да очакваме? Аз съм учен, аз не съм врачка. Така че ако очаквате да ви кажа на Орлов в Москва ще се случи след 2 дена, това е несериозно. Това, което може да се случи, аз ви казвам, аз боравя с тенденции. Тенденциите са такива. Имаме отделни локални ръстове да речем в Пловдив, в 2-3 точки по морето или да речем в София, но като цяло страната продължават изключително негативните процеси, много мощни процеси, инерционни процеси на деиндустриализация, на деаграризация, на деренационализация на общественото съзнание и бих казал примитивизация на социалното пространство. В Софийският университет днес се провежда конференция на тема "Ще се разпадне ли Европейския съюз?" Самата тема и въпрос. Да. Вероятно нямаме еднозначен отговор на това, но вашият коментар по темата. Поначало конференцията сме я кръстили по този начин не с пожелание да се разпадне Европейския съюз, предполагам, че добре знаете, тъй като България е не само силно свързана и силно зависима от Европейския съюз. Целта на конференцията е да обсъдим различни сценарии, различни възможности, различни опасности и да се опитаме да очертаем не само предизвикателствата и начините, по които Европейския съюз и специално България може да се справи с тези предизвикателства. Повода беше, разбира се, миграционната вълна, която залива и поставя под въпрос единството на Европейския съюз, но според мен проблемите са много повече. Вътрешното разделение, разцепление е много странно и тези въпроси добре трябва да се обсъдят и най-вече да се опитаме да направим нещо така, че да запазим хубавото от Европейския съюз, като разбира се променим това, което не ни харесва. Бюрократизацията никак не ни харесва и смятаме, че благодарение на този бюрократично-административен подход при опитите за решаване на проблемите, проблемите се задълбочават, а не се решават. На първото заседание на конференцията се чуха много от проблемите на Съюза и негативните тенденции. Как обаче те влияят върху нашата страна? България е част от Евросъюза вече почти 10 години. Да, така е. Точно за това казвам, че ние сме съпричастни с проблемите, които вълнуват повечето граждани на Обединения Европейския съюз и е редно и ние да участваме в това обсъждане, а не само да чакаме някой от Брюксел или от някъде другаде да ни каже какво трябва да правим. Трябва да бъдем активни граждани на този Европейски съюз, който искаме да запазим, но не на всяка цена, длъжна съм да кажа. И не всеки Европейски съюз е добра перспектива за България.